Здравейте! Днес съм твърдо решен да ви покажа малко част от моето ежедневие. И тя е частта, в която съм в Grindr. Да. За да разбереш каква е тази програма и за какво точно е, трябва да бъдеш там дълго време. Защото това, което се показва за тази програма, е много по-различно от реално какво е. И за времето, както започнах да ползвам тази програма, започнах да се плаша. Защото повечето хора са неграмотни и дори не знаят как да пишат здравей. Явно да напишеш здравей цялостно е много трудно. И сексът е най-важното нещо в една конверсация. Затова ще започна с един бърз разговор. Коста! Нищо особено. Добрев! Ти цъкаш ли се с маж? Хубаво ли ми е дупето? Снимка на дупе. Дай ти вида кура. Пише се, говорим за секс. Искаш ли само свирки? Кажи, искаш ли само свирки да си правим? Правил ли си? До сега. Не искам да правя нищо с теб. Аха, добре. Ай, пиш само за един час, да ти оближа кура. И ако ти се надарби, стети, написано заедно, дам дупе. Омага, Боже пази. Хи-хи-хи. Не ти е лесно. Аре си духме. Боже пази. Друг разговор. Но се залагам, че вече ти е доста голяма пишката му. Просто не бях сигурен как да отговоря, затова написах, че тъпизма звучи по-добре за него, че неговото е огромен тъпизъм. И все пак доста хора биха ти измукали патока. Скеф, пък ти си философствай за тъпизма. Ха-ха, дърпай си твоя и бегай. Аз си го дърпам редовно. Даже са социално за теб и на снимка ще го издърпам. Ха-ха. И е нощ, миличак. Не желая. Благодаря, миличък. Ти асексуален ли си? Или имаш някакъв проблем с пениса си? Или просто се правиш на важен? Секс? No, thank you. For money? No, even more. Got more pics? More in Facebook. Thanks for the no nudes. For nudes you can come here. No. No nudes please. Not into such things. Oh, you're into clothes? Искаш ли да легнеш на маса с ябълка в уста? В уста, написано заедно. И да се правиш на прасе, а аз да ям от теб? Не желая. Това са няколко съобщенията, които съм получавал в тази програма. И в ден днешен се чудя защо продължавам да бъда в нея. Но бъдете сигурни, тази програма винаги ще е много странна.